Здравейте! Ако сте мишка или хейтър, това видео е специално за вас. Хейтърите са най-долната измет на света. Защо ли? Защото те хейтват хора, които се опитват да направят някое яко видео, обаче не успяват и няма нищо, че не са успели. Обаче вие още повече ги излагате хората. Защо ги хейтвате? Защото това е срам да си покажете лицето или да направите някакво хубаво видео и така нататък. Вие сте пълни мишки. Спрете да хейтвате. Не сте интересни. Най-големите обиди са срещу хейтърите. Моята представа за хейтър е някакъв социопат, който няма приятели, който е дебел, който е тапанар и седи и няма приятели и нищо и по цял ден седи пред компютъра и се чуди какво да прави и само хейтва хората. Спрете, сте интересни. Най-големите мишки сте вие, бокуци, тапанари, както и да го нарека, няма... Съжалявам за прекъсването, просто сестра ми гръмна един балон. Извинете се, изписках. И ако ме гледат в момента тъпите хейтери, сигурно пак ще ме хейтнат. Защото аз се оплаших, можеше да ме стане нещо, а пак ти ще ме хейтнат. Разбирате ли? Бокуци, мишки, спрете да хейтвате. Сте интересни, повтарям го за милионен път, защото сте бокуци. Да знаете, аз правя други видеа. Примерно за Clash Royale, за яки батки, за карате, за какво ли не. И се опитвам да направя хубави видеа, да имам харесване и така нататък. А пък хейтерите само гледат как да хейтват хора. То и аз това го мога и ще събера много гледане, обаче не искам да излагам просто хората. Спрете хейтери, спрете. Вие сте най-голямата измет на света. Спрете да хейтите. Хората, които сте ги хейтнали, ще се съгласят с мене и другите хора, които не искат да бъдат хейтнати. Така че, спрете. Вие сте мизерия, като вирус в социалните мрежи. Разбрахте ли, мърши? Спрете да хейтвате. Аре, чао.